Мислим, ти като българчани очаквам си някой, че ще паднеш в Симитли. Аз и друг път съм падал от Химки, това въпроса. Въпросът е, че сега съм в голям клуб като ЦСКА и това не е позволено за нас да се теми си. Митър Пенев каза, че не е позволено да играете много слабо. Оле? Митър Пенев каза, че сте играли много слабо. Това е май проблем. Митър Пенев каза, че сме играли слабо, значи наистина сме играли слабо, защото сме загубили. Наистина сме играли слабо. Не мога да си обясня, не мога да мисля, че нямаше никакво подценяване в Сабраканци. Казахме, че при матча е труден, но това се получи. Загубихме, съжаляваме, идваме главен и следващия матч трябва да чекаме. С тази игра? Кой да ска? С тази игра? Не, но всеки матч ще се стремим да продължаваме играта и да ставаме все по-добри, защото ние трябва да станем, да станем шампиони и сме. Защо не се получава според теб? Миналия матч играхме добре. Този матч се получи на мен. Защо? Но пак казвам, ще тренираме, ще работиме и трябва да израстваме на всеки един матч. Този резултат ще страна за футбол. Прав е гаджет. Предвид, че загубихме на четвърти си бити. Мисля, сме срам за футбола, трябва всеки един от нас да си помисли много добре как, какво е играл и така е следващия матч, да играем по-добре и да печелим. Този резултат е с доста висок коефициент. За коефициент? Оцените ли сме ти? Не, казвам, не ги починихме. В Сабраканите си казахме, че ни чака много тежък матч. Е труден, но... Ако не е коефициент, не е подценяване, значи не става... Срам сте за футбол. Вие не коментирате. Това е ваш... Еми, няма друг вариант. Вие мислите, че сме много слаби? Еми не, вие така казахте. Ако не е коефициент, не е подценяване. Какво е реакторът с продажбата най-добрите футболисти? Реално, къде ви е място? Как преценяваш? Място ни е шампиони. Трябва да ставаме шампиони. Шампиони. Дали... Що, другия матч е за вече? Сега може да трябва да горе и да печем. Шамиор да каже, че много неща се сбъркам от твой сбъркам. Ти като коментирам аз. Господин Малено, знае най-добре да бъде преговори. Благодарихте на феновете, те ви подкрепяха вас. Благодарим на феновете. Аз не знам как ни подкрепят след такава игра. Не сме го заслужили това, но надявам се следващия матч да играем по-добре, да побеждаваме и пак да върнем хората. Подкрепи. Добре, да, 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 да